Често пъти се дискутира въпроса защо са толкова големи задръстванията в София. От управляващите града винаги се изтъква като основна причина големия брой коли и увеличаващото се население на града. Дали само това е причината? Намираме се на булевард Патриарх Евтимий. Доскоро тук можеха да се движат спокойно 4 реда коли. Но отскоро какво наблюдаваме? Едната, крайната дясна лента е блокирана и имаме синя зона или фирма паркинги и гараж. Както виждате, едно платно вече е неизползваемо. Като добавиме и че в другия край на булеварда отляво има спряли коли на втори ред, може да си представиме каква става пропускателната способност на този булевард. Основното обаче е, че от две страни той е блокиран от паркинги и гаражи. Тук няма нито един КТДЖ, който да санкционира ето тези превозни средства. Ето, още едно платно е задръстено от спряло такси и това естествено изобщо на никой не му прави впечатление. Продължаваме разходката си посока към Петте кюшета. Завиваме от Патриарх Евтимий по Христо Ботев. Доскоро спирането и паркирането на Христо Ботев беше забранено. А сега синя зона от тази страна, от другата също. Пак фирма паркинги и гаражи. В резултат на което пропускателната способност на булеварда се свива наполовина.